На 15 май Плевен празнува. Празнува духа си, историята си, хората си. Един град, роден от героизъм, израснал с култура и изкуство и отправен уверено към бъдещето. Честит празник, Плевен! Гордост за България, вдъхновение за своите деца! Сградата на община Плевен. В самото сърце на града се издига сградата на община Плевен, символ на местното самоуправление и съвременната гражданска отговорност. Тя е разположена на площад Възраждане, където всеки ден пулсира ритъмът на града. Масивната сграда впечатлява с архитектурен стил, характерен за втората половина на 20 век. Строга, но внушителна, с висока кула и часовник, гледащ към бъдещето. От тук се вземат решенията, които оформят утрешния Плевен. Град с визия и амбиции. Сградата е не просто административен център, тя е място, където се срещат гражданите, идеите и надеждите на общността. Една от най-пленителните обичани забележителности на Плевен е водната каскада. Истинско бижу в централната градска част. Построена през 1982 година, тя се простира на близо километър, свързвайки площада пред общината с парка и лъка. Водата, която се спуска плавно по терасите и водопадите, създава усещане за движение, живот и хармония сред градския шум. Каскадата не просто е архитектурен елемент, тя е място за разходки, срещи, снимки и спомени. През топлите вечери се превръща в сцена на светлинно-водни спектакли, радващи и малки, и големи. В сърцето на Плевен се намира паметника на 9-та пехотна плевенска дивизия и героите на Дойранската епопея, начало с техния командир генерал Владимир Вазов. Това е паметник, който през последните 75 години по мащаб не е строен в България и символизира най-големите победи на българската армия през Първата световна война, а иначе казано битките при Дойран. Величествен, спокоен и белязан от историята. Това е мавзолеят Свети Георги Победоносец, един от най-разпознаваемите символи на Плевен. Построен през 1907 година, той е издигнат в чест на загиналите руски и румънски войници по време на освобождението на града през 1877 година. Сградата е изградена в неовизантийски стил с кръстовиден план и купол, покрит със златна мозайка. В криптата се съхраняват костите на падналите герои, тихо напомняне за цената на свободата. Разположен на централния площад, мавзолеят не е просто исторически паметник. Той е духовен дом и място на признателност. Тук всяка година се свеждат глави в почит и се поднасят венци за героите, благодарение на които днес Плевен празнува. Нашия полет преминава над едно от най-обичаните кътчета в града – градската градина. Тук, сред сенките на дърветата и детския смях, Плевен намира своето спокойно и живо сърце.
А малко по-нататък, сякаш изникна от самата история, се извисява величествено регионалният исторически музей, пазител на векове, свидетелства и български дух, място където миналото среща бъдещето с уважение и гордост. Видеото продължава с една от най-емблематичните песни, посветени на този град. Песен за Плевен на незабравимия Емил Димитров. Плевен, град на моите детски дни. Плевен, град на моите мечти. Аз при теб си спомням младостта, как отлетя, как отлетя. Плевен, ти си малък райски кът, да, на всеки път ми тих подслон. Аз при теб се връщам всеки път, за да намеря своя дом. Моето сърце ти ми отне своите топли нощи, пълни с любов. Моята тъга теб изгоря, при теб си спомням младостта. Плевен, моя много дълъг път, срещам хора, ветрове, море. Аз при теб се връщам всеки път, отново ставам пак дете. Плевен, град на моите детски дни. Плевен, град на моите мечти. Аз при теб си спомням младостта, как отлетя, как отлетя. Моето сърце ти ми отне своите топли нощи, пълни с любов. Моята тъга теб изгоря, при теб си спомням младостта. Моята тъга теб изгоря, при теб си спомням младостта. Честит празник, скъпи плевенчани! Благодарим отново, че избрахте канала на Fly with Dodo Rider.